цитирам моята колежка и приятелка Лариса Салова, която каза следното: можеш да си купиш меч, но воински дух не можеш да си купиш. Каквото и да стане в сградата зад мен, с партията влязла през комина, за да замени истинската опозиция, ще бъдем свидетели на нова сглобка, на нова кражба и на нов грабеж. Няма да можем да придвижим Белене, няма да можем да внесем още веднъж Конституцията, тези проекти ще бъдат откраднати от нас. Защото ние ги внесохме първи, но понеже те не получиха подкрепа, останаха в 50-то Народно събрание. Събрание, което беше известно с един подигравателен, отвратителен начин на общуване вътре в пленарна зала, с човек, който наложи това като поведение, с председателство, което се правеше, че не вижда и че не чува. Нека да ви кажа и още една техническа подробност, понеже внесохме депутати, кандидат-депутати за това бивши вече кандидат-депутати за 51-то Народно събрание по повод твърдението на господина Костадин Костадинов в негов фейсбук профил, което беше подето от негови подгласници, които уж са от други партии, че кандидатските листи на величия бъкат от сутеньори, наркопласьори, криминални типове и не знам още какво. Ние написахме на господин Дачков лично писмо, представихме му се и решихме да го попитаме може ли да ни даде право на отговор, познава ли ни лично да причинява това на нас и на близките ни в информационното пространство,